Здравейте, драги ми зрители! Аз съм Кожна глава, тук с мене. Феномбул. И Монката. Аз ще играем на Фингърдаш, едно друго и Блазбургаш. Монката играе в момента на ниво. Да, че иска да мине едно ниво. Сега почваме. Може да снимаме и на нова рибоб. Първо ще играем тук. И спираме говорим. Абонирайте се за него, това много добър ютубър. Дали се опитаме да правим батъл в чаране с него. Сигурно ще сме делат. Това е на платената. Имам голям бък. Телефона и не ми дава повече от 15 минути. Там най-много ми идва цялата игра. Не ли знаеш? Много не съм. Снима и на водеца. Роба риба. Да, но знаете, аз съм я превъртел. Ще играем от първи. На терария. Да. Просто се намират в пада тези неща. Моята броня, в момента, която ползвам, е такова. Е намерена, като ходиш в там при базата на очите, като взривяваш уния точката, ти излиза един бос Нью-Йорка. А пък в базата на паяците излиза един мозък, който като убиете неговите очи се убива. Излизат. Отваря мозъка на половина и има едно лице вътре. И него трябва да го убие. Минахме Блазбург, да съм казал да казвам тук. Сега продължаваме с това, не? Да, леко, все пак. Не му знам името. Да се стигнем, не знам колко. Ще играем на едно друго ниво. Да знаете, ние наричаме. Да, Монката. На мен ми бухва скина там. Затова не играя, защото имам първо на първо.
който ползвам постоянно. Понеже с на DVD скина. Бъгнало. Може да снимаме на кой ще трябва, нали? Да. Аз съм 9-та арена. Последния път, който ме гледахте, аз съм 9-та арена. Бях 8-ма арена, но нещо ми пъгна и си изтрих клипа. Първия ми клип, който снимал е бил на Clash Royale. 6-та арена. С... Май не бях Legendary, тогава не знам. Бях с... Сигурно съм бил с X. А сега много си подобря. Бака ми много голяма арена. Да! И го вдигна на 9 грея. Да. Аз се дигнах почти на 9. Имаме една купа и се свалих на 7. Как спирихме? И бака дигна на 9. Не, защо? Не това. Нещо ми стана. Нещо. Никало. Си играхме. Намерихме едно момиче с хартия. Главен и футболи. Да, може. Не знам, аз по-лесно в първите 2 минути. Минавам без да ги знам. Боже, мила война. Оп, така. Не! Как на резачката ще умра? Как на резачката? Добре, това ниво после ще го игра. Точно 7 минути. И 5 секунди. 4. Това съм много добър. Умирал съм накрая само. Всички, които не знаете, тук е първата монета. Просто задържате и я взимате.
Много съм не работи. Ти видя ли го, бе? Да, видях го. Как сме на бърка 10 минути. Как караме, играем на повече. Как се пребивам? Това е много тъпо. Това ще... Надявам се да ви хареса, абонирайте за нас, за мен Коледна глава, за новото име на манката и ще ви кажем. И за мен е Фермон. Аз имам вече интро! Чао! До нови срещи!